Той работи в международна компания и е експерт по противодействие на измамите и прането на пари. Често пътува до Южна Европа, защото храната там била много вкусна и хората били много усмихнати. Иска да види и северното сияние, но за сега ще види само червенобрешкото. Представям ви Иван Шопов. Добър вечер. Добър вечер. С кого сте в шоуто? Днес тук съм с моята голяма награда, моята приятелка Бела. Здравейте, Бела, и на вас. Здравейте. Защо, Иване, сте фен на Южна Европа? На Южна Европа? Обичам много времето. Хубавото време ме зарежда. Ние го имаме и в България. Имаме много красиви места в България. Харесвам много и испански, и италиански език. Голям фен съм на Барселона. И освен това, както споменахте във визитката ми, кухнята там е наистина страхотна. И затова обичам много често да пътувам, когато мога. Добре. Иван Шопов от Благоевград стартира своето шоу "Стани богат" тук в центъра на София. Първи въпрос. Какво означава патрулка в разговорната реч? Луксозна лимузина, полицейска кола, лодка за лов на патици или безплатно такси? Да, виждам играта с лова на патици за патрулка, но в случая верният отговор мисля, че е Б, полицейска кола. Да видим. Вярно е. Втори въпрос. С какво завършва шахматна партия, в която не се излъчва победител? С реми, с рокада, с шах или с мат? С мат завършва игра, в която има победител, а когато няма и завършат страните наравно, тогава имаме реми. Отговор А. Да видим. Вярно е. Кой популярен холивудски актьор има първо име Реми? Реми Малек. Той изигра Фреди Меркюри. Абсолютно. Любимата ми негова роля. Да. Страхотен филм. Малек. Реми Малек. И врагът на Джеймс Бонд в последния Бонд. И това е вярно. Трети пореден въпрос. Коя птица играе важна роля в опрашването на някои растения? Какаду, кондор, кеклик, колибри? Това кеклик не зная какво е. Какадуто и кондора, и двете са доста големи птици, докато колибрито е много малка птица, дори може да се обърка за насекомо някой път и тя се храни именно при плодниците на растенията, така че смятам, че докато се храни, вероятно колибрито помага за опрашването. Искам и ще маркирам отговор Д, колибри. Да видим. Вярно е. Тоест може да дадем прякора колибри на онзи създателя на Телеграм, който... С 100 деца. Всичко знаеш. Кеклик е птица от семейство фазанови. Окей. Тоест може би малко по-едричка. Имаме ли ги в България? Имаме ги. Има кеклици. Четвърти въпрос. Как се нарича знамето на военен кораб, по което се познава неговата национална принадлежност? Вимпел, винкел, винил, вандал? Така, на пръв поглед самата дума не е в моя речник. Изключвай. Думите винкел и вандал са и винил
също е нещо, което съм чувал в друг контекст. Единствената дума, която аз с корабите не съм много запознат, е вимпел. И по метода на изключването се насочвам към отговор А, вимпел. Да видим. Вярно е. А винил, първо имаме винилови плочи, а също така винил означава транспарант, малко по-голям. Аха, наистина. Билборд реклама. Да. На този винил ще сложим това. Пети пореден въпрос. Каква характерна форма имат килийките на пчелните пити, погледнати фронтално? Петолъчка. Десетоъгълник. Шестоъгълник. Трапец. Да. Мисля, че... Не ми казвай, че не си гледал фронтално пчелна питка. Само фронтално. Никога по друг начин. В случая мисля, че верният отговор е С, шестоъгълник. Да видим. Вярно е. Може да звучи и смешничко, и анекдотично, но тук си има сериозна логика. Килийките първоначално са цилиндрични и после се трансформират. Математикът Томас Хелс доказва, че при тази форма се постига най-голяма икономия на восък. При пчелите няма нищо случайно. В природата като цяло. Да. Въпрос за 1000 лева. Ще ги заключваме ли? Все още да не заключваме. Да видим въпроса. С кой комплект може да се направи проста батерия у дома? Картон, въглен и конец. Чай, сапун и кламер. Лимон, пирон и 1 стотинка. Банан, тиксо и ластик. Добре. Абсолютно на пръв поглед. Аз съм си мислил как работят батериите. Знам, че в тях има киселина. Е едно от нещата, които участват. Но освен това трябва да имаме и някакъв проводник. Трябва да имаме някакъв метал. Като примерно в картон, въглен конец. Тук не виждам да имаме проводник. Банан, тиксо, ластик също. Чай, сапун и кламер. Тук имаме проводник в кламера, но чай и сапуна въобще не ми се връзват, докато в лимона имаме и киселина. Пирона и стотинката, и двете са проводници. Затова ще се насоча към отговор С, лимон, пирон и 1 стотинка. Окончателно решение? Да, маркирам. Да видим. Струва ми се, че батериите на Иван няма да свършат скоро, ако продължава да отговарят с такава лекота. Вие се заредете с идеи от рекламите и идваме с верният отговор. Здравейте от студиото на Стани Богат. Тук сме ние, Иван, водещия Кънчев, и ето този въпрос. С кой комплект може да се направи проста батерия у дома? Всички майстори в момента се кефят на този въпрос, защото знаят верния отговор. Картон, въглен конец, чай, сапун, кламер, лимон, пирон и 1 стотинка, банан, тиксо и ластик. Не знам дали е верен твой отговор, но ми направи впечатление, че е 1 стотинка. Не са 10 стотинки. Има ли разлика? Те са от различен метал. Те са тези жълти стотинки, както ги наричаме. Има мед. Мед. Верен отговор! Пиронът и стотинката се забиват в лимона и действат като електроди, а лимонът е електролит. Тъй като дадох преди малко пример от направи си сам с стиропора и с ацетона,
става лепило за дърво, сега също мога да ви дам един полезен съвет да си го направите. Вземете 500 лимона. Направете тази батерия, свържете ги и електрическата кружка във вас ще светне. Това е. Сега за 1500 лева играем, Иване. Да. Тук какво ще правим? Ами, все още мисля да не заключвам. Ти да видиш. Юто си. Да видим въпроса. Колко минути е общото игрово време на стандартен баскетболен матч по правилата на ФИБА? 20, 40, 60, 80. Да. Ами, без да съм най-големия баскетболен фен, ми се струва, че в случая знам кой е верният отговор. Поне това, което знам, е, че за разлика от нашия любим футбол, където имаме 2 полувремена, в баскетбола мисля, че има 4. Има първа четвърт, втора четвърт, трета четвърт и четвърта четвърт. Другото, което мисля, че знам, въпросът е тези четвърти колко са дълги. 5 минути не са, не е 20 минути целият матч. 10 минути също мисля, че не са, мисля, че е или 15 или 20. В единия случай верният отговор ще е 60, другия 80. Най-много мисля, че е 20. Но в същото време баскетбол е много динамичен спорт. Много. Там, за разлика от футбола, където когато топката е на другия край на игрището, може малко да походиш, баскетбола няма такъв вариант. Факт. Затова пък те имат и е разделено на повече части. Но и 60 и 80 могат да бъдат верни отговори. Аз съм гледал баскетболни мачове, присъствал съм. Това, което ме притеснява е, че мисля, че 80, но и тази тежка игра в продължение на 80 минути наистина ще е много тежка за играчите. Те играят по много мачове на година. Повече от футбола. Мисля, че 90 плюс мача играят в NBA. Но не съм на 100% сигурен в случая. Добре. И бих искал да използвам жокер 50 на 50 с надеждата, че компютъра ще елиминира една от тези възможности. Иван Шопов моли компютъра за помощ сега. Я пак да видим изражението на лицето ви. Оха! Изчезнаха двата отговора, към които вие се бяхте насочили. Абсолютно. 60 и 80. Абсолютно. Другото, за което се сещам, е едно спортно предаване, нали, по принцип върви около 2 часа, но за разлика от футбола, в баскетбола се спира до секундата. Играе се до секундата, само докато топката се движи. Се играе. Все пак не смятам, че четвъртините са по 5 минути. Радвам се, че използвах тук 50 на 50 и мисля да маркирам в този случай отговор Б 40 минути. Да видим. Верен отговор. На моменти леко умесихте FIBA с NBA, там са по друг правилник. Така ли? Там са 4 по 12. Реално и в баскетбола има 2 полувремена. Почивката, голямата им почивка, в която се прибират в съблекалните, е след едно 10, още едно 10. Тогава се прибират и седят за второ 10 и още едно 10. Много интересно. Той не е динамичен, по-скоро интензивен. Много. И за това времето се спира, цепи се секундата. В NBA има завършващи кошове от последните 2-3 секунди. Докато топката лети във въздуха, нали, дори да е спряло времето, но трябва топката да излетяла във въздуха. Точно така. Така че там всяка секунда е важна.
Тук всеки въпрос е важен, следва този за 2000 лева. Ще заключваме ли? Мисля, че да, бих искал, нека да заключиме 2000 лева. Въпрос за втора сигурна сума. Какъв продукт не се използва от космонавтите в космоса? Сладолед, хляб, яйца, кафе. Много интересен въпрос. Въпрос със сигурност, в който има логика. Дали ще успея да я намеря? Трябва да има някаква причина да не се качва в космоса съответното нещо. Сладоледа, интересно, той е и млечен продукт. Мляко, захар са две от основните съставки. Млякото може сравнително лесно да се запази дълго време, защото ние не може всеки ден да изстрелваме нещо до космонавтите в космоса. В същото време ниска температура... За вкъщи или за космоса? За къде ви е поръчката? За сладолед. В същото време в космоса студена температура колкото искаш. Там е много студено. Предполагам, че ако имаш нужните продукти да направиш сладолед, би било сравнително абсолютно лесно. Там със сигурност, особено руснаците, които първи излязоха в космоса, те си държат на перваза на прозореца млякото отвън. Да. Да не им се разваля. Разбира се. Както и аз в студентски град правя. И аз също. За кафе, онзи ден, вие понякога препоръчвате да поиграем на уебсайта играта. Точно така, Иване. И въпрос за първата уеб камера, защо и кога е изобретена. И отговора беше изобретена, ако не се лъжа, в Оксфорд, за да се наблюдава кой остава кафеварката празна. Значи, аз смятам, че учените, като ги оставим в една стая, ако не първото, второто, което ще открият е как да пият хубаво кафе. Кафето ми се струва и като най-лесно нещо за транспортиране, за запазване, за направа. Добре. Хляба също може да бъде съхранен по някакъв начин. Ако е вакуумиран, това би забавило неговото разваляне. И яйцата, те имат нужда от студена температура, запазват се само известно време, но пък са много добър източник на протеин, който би бил много полезен в космоса. Не съм чувал за кокошки в космоса. В случая отговора е някъде пред мен, но аз не мога да съм уверен в него и бих искал да използвам новия жокер и да ви помоля да влезете в моята игра. Добре. Благодаря за доверието. Изпращате ме в космоса. За твое съжаление, не знам верния отговор. Директно. Но мога да поразсъждавам така, както ти направи. Едва ли е до съхраняване на качествата на храната. Ще намерят начин яйцата да стоят, докато е нужно. Това, което знам, че са добре вакуумирани. Че са в малки порции. Да. Нали, късаш, отваряш, хапваш. Кафе бих сложил задължително. И поради причината, че те трябва да са в добра кондиция, будни. И тук ми е голямото противоречие. Какво не би сложил ти на масата с компютъра? Тъй като космонавта е обграден, нека не си представяме някакви просторни зали, като американските научно-фантастични филми. Това е една малка капсулка. Тук има уред, тук има уред. Ако с кафето бутна и залея апаратурата, бих причинил
вреди. Нещо подобно търся. Друга вреда, която виждаме, е хляба. Трохи, останки, нещо ако остане след теб. Натам ме води. Нямам категоричен отговор, но примерно хляб. Една идея повече от разлятото кафе. Да. Това е моят финален отговор, не знам дали ти звучи. Разбирам, ами и аз също не го знам, мога само да разсъждавам за кафето. Аз съм виждал те как пият и те не пият от чаша. Те пият в едни малки пакетчета, със сламка се пие всичко. Затова и аз кафето не бих го сложил на първо място. Мисля, че така поставени въпросите, може би и аз клоня към отговор Б, защото не е задължителен за всяка кухня. Има добър заместител, като в ориза, например, и може да създаде някакви проблеми. Затова бих казал да маркираме отговор Б – хляб. Да видим. Това беше трудно. Поздравления! Благодаря за доверието и типче пък ми се довери. Такава лойка схванах. Разливане на кафе или трохи или нещо друго. Справили сме се. Да, добра екипна работа. 2000 лева са ваши, сигурни. Да видим въпроса за 3000 лева. Тази фраза ще я повторя утре вечер. Заповядайте, Иване, Бела и вие сте добре дошли. Няма време за още въпроси тук при нас тази вечер, но утре наистина продължаваме с летящ старт и въпрос за 3000 лева. С публиката се прибираме за сладка почивка, отдъхнете и вие, докато гледате новините от света. Лека, уважаеми! Здравейте, дами и господа! Казват, че пред закона всички са равни. И така трябва да бъде. Пред въпросите обаче не е съвсем така. Който знае по-равен от другите. И съответно по-богат. Днес продължаваме играта от снощи с Иван Шопов от Благоевград. Избрал да живее в София. В работата си той се бори с измамите, а при нас се бори за още светещи в зелено отговори, което означава верен отговор. Добър вечер, Иване! Добър вечер! Белослава е тук, или Бела, както вие наричате. Здравейте и на вас. Здравейте. Какво показва, Бела, вашия анализ, който вие направихте на Иван с още на вечеря? Ами, че се справя доста добре и все още вярвам в него и го подкрепям и знам, че ще се справи. Супер, най-ми хареса все още. Колко още ще вярвате? Ами, винаги ще вярвам в него. Винаги е по-добре. Иване, какво е вашето висше образование? Аз съм юрист по образование от Софийския университет. Супер. Били сте в Бърно на специализация или? Там бях на Еразъм програма, където за един семестър мога да уча в друг европейски университет. Бърно е втория по големина град в Чехия. Бях там 4 месеца за един семестър и със сигурност едно от най-обогатяващите преживявания като студент, които съм имал. Иван Шопов продължава своето шоу "Стани богат" сега. Откриващия въпрос е за 3000 лева. Да го видим. Към коя династия принадлежи царица Йоанна, преди да се омъжи за българския цар Борис III? Бурбони,
Грималди, Савойска, Тюдори. Да. Също много интересен въпрос, който просто на пръв поглед не зная коя е нейната династия, на царица Йоана. Знам някои неща за тези династии. Савойската трябва да идва от Полша. Бурбоните са свързани с Франция, а Тюдорите с Великобритания. Грималди са в Италия. За тях знам най-малко. Това, което ме озадачава, е това, че европейските династии, те са много оплетени. Те винаги са се старали да се съединят с друго семейство. Сигурен съм, че това е и логиката на самия брак на Борис с царица Йоана. Посока, в която мога да мисля, е в началото на 20 век, с коя държава или коя по-голяма сила България е била близка и да се потърси евентуално тази възможност за съюз с това семейство. Кога са се взели двамата млади? Не зная. Предполагам, че трябва да е някъде в началото на 20 век, някъде 1900-1910, 11-12 в този период смятам, че, като не съм абсолютно сигурен. Знам, че той царува над 30 години и царстването му завършва с края на Световната война и оттам идва и ориентира евентуално кога трябва да се е случила сватбата. Знам, че в България има тези 30 години след освобождението, 40, има най-силно руско влияние, но също има и френско. Франция също търси влияние на Балканите и това може да е причина. Йоана е сякаш славянско име, но е възможно, примерно, мисля, че царица Екатерина Руската, това не е рожденото име. Те, когато сключват брак в нова династия, някой път сменят името си с това на държавата, която отиват. Затова не бих заложил на това да е задължително нещо славянско и примерно да ме сочи към Савойска. Добре, звучи това като логика. Много интересен въпрос, наистина, който аз не знам и мисля, че ще потърся помощ от някои от моите жокери на телефона, за да намерим царица Йоана евентуално. Коя династия е? Да. Добре, ползваме жокер. Уеди си на приятел, нека ни запознаеш, Иване, с твоите трима. Да, разбира се. Приятели. Да. Емилия, това е майка ми. Тя е от Видин. Тя е много добра в финансовите въпроси, с географията и химията. Добре. Вихрен е мой колега. Той обича да играе квиз игри. Има доста познания. И Борис е моя братовчет. Той би могъл да ми бъде най-полезен, ако е въпрос за биология, което в случая не е. Така че мисля, че да се обадиме на Вихрен. Нека се обадим на Вихрен Стоев. Здравейте, господин Стоев, търсим. Да, аз съм. Звъним от шоуто Стани богат. Как сте, Вихрене? Добре съм. Аз желая успехи на двамата. Шопов, Стоев, стартирате сега. Здрасти, Вихро. Към коя династия принадлежи царица Йоанна, преди да се омъжи за българския цар Борис III? Йоанна е от италианската династия, ама чакай сега. Отговорите са ми Бурбони, Грималди, Савойска или
Тюдори. Така, почти сигурен съм, че Савойска династия. Да, Савойска трябва да е. Савойска не са ли полска? Не, Савойска са италианската кралска династия. Супер си. Добре, значи аз Савойската не оцелих и от коя държава е, но затова имам Вихро, който да ме насочи. Надявам се да ми е помогнал. Ще му се доверя и ще маркирам отговор С, Савойска. Да видим. Тяхната сватба е през 1930 година. Питали сме в Стани богат, че като жест към цялата столица, ако не бъркам, получаваме тези прекрасни жълти павета. Сватбата е на две части в Асизи, Италия, на 25 октомври 1930 година, а след това и тук в Свети Александър Невски. Грандиозно. И тя от името Джована става Йоана. Верен отговор Савойска. И сега четем. Защото всичко трябва да е в кралските списъци и свитъци. Дъщеря на италианския крал Виктор Емануил III, доста популярен лидер, и на черногорската принцеса Елена Петрович Негош. Тя се казва Джована Елисавета Антония Романа Мария. Преди да стане българска царица, принадлежи на Савойската династия. Браво на Вихро, добре се справи. Играем за 5000 лева. Нека видим въпроса. От каква хартия се правят евробанкнотите? Уникално. Рециклирана, памучна, ленена, синтетична. 5000 лева на вечерието на евро. Така. Преходът ни. Много любопитен въпрос. Мисля, че има логика, която мога да се опитам да проследя в него. За всеки един от нас е пипал евробанкнота. Памучна и ленена хартия не ми звучи като икономически добър вариант. Не, че зная точно как се прави тази хартия, но ми се струва, че ще отидат доста ресурси, други и време за направата на толкова много банкноти, които са в обращение, от памук и от лен. Без да... Лен, то е дори още повече от памука, нали? Защото една ленена дреха е доста по-скъпа от една памучна. Така си е. Синтетична може да бъде, за съжаление, аз не зная как се прави от синтетика хартия. Би водило, примерно, румънските леи, те са пластмасови. Там, видях ли нещо такова, щях да се насоча веднага към синтетиката, защото те не могат и да се скъсат. Но еврото не е така. Да, те защото като ти дадат лея и казват, виж, че не може да се скъса, и първото, което правиш е да провериш. Не може. И последното, което, ако има някаква логика във въпроса, от поне моя, каквато намирам аз, е рециклирана с оглед на старанието на институциите в Европа да бъдат по-природосъобразни. Не го знам със сигурност. На 3000 са, под мен са 2000 и за това мисля да рискувам на този въпрос. Добре, щях да пиша чек за 3, но давай, рискувай. И ще играя играта, това, което ми се струва като най-логично, към което ме води моята идея, ще е отговор А, рециклирана. Да видим. Дами и господа, Иван заложи на отговор А, рециклирана хартия. Чековете в Стани богат също са от рециклирана хартия. Дали това няма да му донесе
щастие. Ще научим след рекламите по BTV. Това е шоуто Стани богат по BTV. Уникален въпрос и той е за 5000 лева. Доста добра сума за 2,5 еврака, нали? Защото е 5000 лева, толкова са сега горе-долу. И въпросът е от каква хартия се правят евробанкнотите, които познаваме и които ще ни залеят след 1 януари. Рециклирана, памучна, ленена и синтетична. Какво ще пипаме масово в ръцете си? Супер въпрос, браво! Производството на евробанкноти се осигурява съвместно от националните и европейските банки. Банкнотите имат специфична твърдост, шумящи и устойчиви са. И това е благодарение на хартията от памук. Къде го чукаш, къде се пука памук. Ето интересна информация. Производството на една евробанкнота, 5 евро или 20 евро или 100 евро, няма никакво значение, е 0,78 евроцента. Добре се справя Европейския съюз в това отношение. Иване, мисля, че ти справяше много добре да напишем чек за 2000 лева. Интересно ли беше? Да. За какво ще използвате парите с Бела? 2000 лева. Сигурен съм, че ще може да посетим някоя нова дестинация. И ако ни поканите отново, поканите примерно Бела на стола на богатството, ще се радваме да се видим пак. Добре, заповядайте. Успех. Благодаря.